Здравейте, прекрасни! Избираме плат за палто. Най-добрият възможен вариант е вълнения плат, тъй като вълната е естествено влакно, тя е много здрава, добра топлоизолация има и освен това е дишаща материя. Всичко това означава, че вашето вълнено палто ще бъде устойчиво на износване през годините, през които ще го имате, и също така ще ви топли през зимните дни. Аз лично предпочитам към вълнения плат да има добавени 10 или 20% полиамид, полиестер или еластан, някакво химично влакно. Смятам, че това подобрява свойствата на плата, без да компрометира качествата на вълната, и по този начин палтото ви ще бъде лесно за поддръжка, а също така ще бъде и по-комфортно за носене. Няма значение какъв плат точно ще изберете на магазина, защото има различни видове вълнени платове, дали ще бъде варена вълна, дали ще бъде пресована, дали ще бъде като букле или с гладка повърхност. Единственото важно е да гледате състава на плата. Нека да бъде поне 80% вълна. По този начин вашето палто ще бъде качествено, ще ви радва много дълги години. Ако имате нужда от повече информация, насреща съм. Пишете ми коментар и ще се видим. До скоро!